с което ще разшири мрежата на медицинската въздушна помощ в България. Позволете ми да изкажа благодарност на ръководството на лечебното заведение в лицето на професор доктор Тодор Черкезов за последователната работа и ангажираността. Това, на което сме свидетели. На Кърджали да прережем лентата. Благодаря с пожелание да използваме по-рядко. Да.